Здравейте от стадион Христо Ботев, Пловдив, домът на жълточерните. За българина домът е свято място. В него той се ражда, расте, създава семейство и приема скъпи гости. Футболен клуб Ботев Пловдив отново е новатор. Най-старият футболен клуб в България кани 4 от кандидатите за поста президент на Българския футболен съюз на дебат по теми, касаещи както жълточерното семейство, така и всички останали, които са влюбени в великата игра, наречена футбол. Открито, честно и прозрачно, без задкулисие и договорки. Защото Ботев Пловдив е повече от футболен клуб. Добре дошли на най-модерния стадион в България – храмът на жълточерните. Здравейте, дами и господа! Отново сме на стадион Христо Ботев. Продължават срещите, организирани от футболен клуб Ботев Пловдив с претендентите за поста президент на Българския футболен съюз. Целта на този дебат е ясна. Футболен клуб Ботев Пловдив предоставя възможност на своите фенове да се запознаят с програмите, платформите, концепциите, да чуят идеите на новите кандидати да управляват българският футбол. Аз съм Валери Станков и за мен е изключителна привилегия да приветствам с добре дошъл един от най-добрите специалисти в областта на спортното право, господин Георги Градев. Здравейте, господин Градев. Здравейте и честит рожден ден на Ботев Пловдив. Благодаря ви. Само пропуснах да кажа в България след един от най-добрите специалисти, но грешката е вярна. Защо да ви... Защо само в България? Защо само в България? В България май съм само аз в момента. Имаше преди още един колега, но той стана министър, след това влезе в политиката. Май съм само аз. Благодаря ви, че честитихте и рожденият ден. Ще ни позволите да кажа на нашите слушатели, т.е. зрители и потребители, че денят и часа на срещата го определихте вие. 11 март, 11 часа, символика, любимо число. Точно така. Когато играех като вратар едно време, винаги играех с 11 номер, така че сметнах, че може би символиката ще помогне в тази кауза и затова сме на 11 в 11 часа тук. Още една точка за феновете на Ботев Пловдив. Благодаря ви и за хубавите думи. И аз да честитя рождения ден на феновете на Ботев Пловдив, на най-стария футболен клуб в България. Носете Ботев в сърцето си, обичайте любимия клуб и го подкрепяйте. Сега, направо към въпросите. То така и така влезахме в темата за Ботев Пловдив. Стреляйте с въпроси, тъй като моят екип ме подготви, за вас специално, господин Станков. Каза, че вие сте най-добрият спортен журналист в Пловдив. Така че съм сигурен, че ще се получи добър разговор. Давайте направо. Благодаря. Това мисля, че трябва да го изрежем в кръга на шегата. Първият въпрос няма как да не е свързан с Ботев Пловдив. Асоциацията ви, вашата, когато чуете футболен клуб Ботев Пловдив? Ами, да кажем първо, че още като юноша съм играл срещу Ботев Пловдив. Аз съм юноша на Левски и сме имали републикански първенства, така че съм се срещал. И да си спомня вече, да ви кажа, малко съм стар за тези неща да ги помня, а пък и да съм печелил не би го казал, защото ще си навлека неприятности. След това се срещнах с много футболистите на Ботев Пловдив в казармата. Аз играх във военния отбор на Славия, а много от футболистите на Ботев Пловдив играеха в два отбора. Единият беше Армеец Пловдив, другия беше ВВС в Цалапица играеха мачовете. Така че аз с Ботев Пловдив съм имал срещи много отдавна. Тогава Николай Киров беше вратар на Армеец Пловдив. Георги Иванов Гонзо също играеше тогава, но той не е все пак футболист на Ботев. Асен Николов беше един от известните футболисти по това време. Румен Христов крилото беше страхотен футболист, също съм играл срещу него. Така че с Ботев Пловдив си имаме една одисея и в по-съвременната история имах удоволствие да представлявам Ботев Пловдив по някои юридически казуси. Може би най-шумният и най-последен беше с треньора Желко Петрович, където мисля, че развръзката беше добра за Ботев Пловдив. Тоест помагате и на Ботев Пловдив с своите умения. Всъщност истината, която трябва да кажем на хората, че нашата фирма, която има 7 офиса по света, чрез офиса си в Москва, представлява интересите на Ботев Пловдив в момента пред ФИФА и пред съда в Лозан. Тоест в близки отношения сте с клуба. Как Ботев Пловдив, днешния Ботев Пловдив, какви във вашите очи? Ви кажа, тръгнем там близки са отношения сте с клуба. Аз всъщност съм близки отношения с поне 150-200 клуба в България, тъй като поради спецификата на работата ми, всеки ден някой се обажда от малък, среден, голям калибър и търси моята помощ в сферата на спортното право. Тъй като спортното право е една много особена сфера, която има своите собствени
отношения, собствени правила, които не почиват на това, което се учи в един обикновен университет. Това е една особена дисциплина и заради това аз имам контакт непрекъснато с всички клубове, не само с Ботев Пловдив. Така че Ботев Пловдив е един от многото клиенти, с които работим и затова смятам, че моята кандидатура специално може да помогне на всички и Ботев Пловдив, тъй като ние имаме касателство и работим непрекъснато заедно. След като работите с Ботев Пловдив, остава ли усещането, че клуба се развива, че е в правилна посока, че е новатор, ето дори и с този дебат? Ами, надявам се, че е така, тъй като аз не следя толкова близо всичките спортни, икономически процеси, но от гледна точка на юридическите процеси, току-що имах разговор с изпълнителния директор и му дадох някои съвети, които аз смятам, че той така биха му помогнали в работата, тъй като смятам, че Ботев Пловдив има нужда от малко повече финансова и юридическа дисциплина. Тоест, вие се очаквате да ги похваля, но аз всъщност имам малко забележки към сегашното ръководство. Но, както казах, моята работа е да ги съветвам в правилната посока и да се развиваме всички заедно. Самия факт, че са ви потърсили, вече означава, че клуба се развива. Надявам се. Добре, оставаме на тема Ботев Пловдив, по-скоро поглеждаме към това прекрасно съоръжение, стадион Христо Ботев. И чуваме как се работи. Голямата болка на феновете на Ботев в продължение на десетилетия. Мечтата е почти на финала. Ето, чуваме, че се работи. Стадионът съвсем, че е най-модерния, най-новия и най-скъпия. Държавата инвестира тук огромни средства, държавни средства от парите на данъкоплатеца. Виждате ли ролята на Българския футболен съюз, по-скоро тя е като подкрепа, да може това прекрасно съоръжение да бъде едновременно и рекламно лице, и визитката на българския футбол, но същевременно да носи и приходи. Не приходи само за клуба, за общината, дори и за футболния съюз, с различни инициативи. Да започнем от там. Първо от хвалебствените неща, които казахте за стадиона. В доклада на УЕФА за развитието в финансовата част на клубовете в Европа през сезон 2022-2023 има само негативи за българския футбол и за работата на Българския футболен съюз. Единственото позитив, и ще ви го покажа, ако искате след малко на слайд, е този стадион. Той е включен наравно с още 5 други стадиона, които се строят в момента в Европа, като един огромен актив за българския футбол. Така че това отговаря на вашия въпрос. Самата УЕФА вижда в този стадион актив за Българския футболен съюз и за българския футбол като цяло. Разбира се, че трябва да се развива този стадион и ние виждаме модела в другите държави. Навсякъде футбола си играе във всички градове на държавата, за да има интерес. Не можеш да го капсулираш в един град. Било то София, Пловдив, Варна, Бургас и така нататък. В момента се строи стадиони във Варна, започва строежа на стадиони в София. Това са само хубави новини, тъй като трябва да погледнем и малко по-макроекономически на цялата тази конюнктура, на тази цялата картина. Знаем, че се променят турнирите, правилата за турнирите. Ще започнат групи с по 7 мача. Представете си, че в един момент влязат 3 български отбора, в някои от тези групи трябва да се изиграят 21 мача в България. Ние трябва да имаме минимум 3 стадиона. Очевидно Ботев е първия. Аз дори не слагам стадион Васил Левски, тъй като той не отговаря по много от критериите. Така че в един момент Ботев Пловдив ще има единствения стадион в България, който е годен да се играе футбол на високо ниво и той трябва да се превърне в кауза и на Българския футболен съюз. Тук вече говорим за едно добро взаимодействие между общината, клуба и Българския футболен съюз. Каквото ние не видяхме, когато се случи матча с Унгария, за радост на всички фенове, тъй като трябва да го кажем открито, катализатора на промяната в българския футбол се оказа именно този стадион. Вие може би не знаете, но аз лично се занимавах с процесите да не се допусне матча тук, да се изиграе. И се радвам, че успяхме така с една група хора, които начало с кмета, които проявиха разум и не допуснаха матча да се изиграе тук, който се оказа основната причина Борислав Михайлов да подаде оставка. Така че този стадион е знаков. Бяха трудни решения, трябваше бързо да се вземат, очевидно сте го направили. Този стадион вече е рекламно лице на държавата, на футбола в България. УЕФА го казва. УЕФА, щом го казва. Аз имах и конкретни примери. Ангажирате ли се? Най-вероятно отговорът е да, това, което казахте до сега. Тук да се провеждат финалите за Купата на България, поне докато стадиона е най-модерния, защото тя самата телевизия, като покаже картина от този стадион в сравнение с всеки един от останалите 50 годишни съоръжения, е по-различна. Това е като че ли магнити за онези, които са само пред телевизора, не ходят по стадионите, но не е ли това една идея да ги привлечем? Не мога да се ангажирам с подобно нещо, тъй като за мен в програмата... Добре, и мачовете на националния отбор. Да, за националния отбор определено. То е задължително. Аз не виждам на този етап
Къде друга не може да предоставим подобни условия, каквито предоставя този стадион. Васил Левски е далече от изискванията, които има УЕФА за стадион. И може би тук единственият проблем, който видяхме преди матча с Унгария, който натежа от гледна точка на МВР, е охраната в пространството извън стадиона. Тук това е до някъде проблематично, тъй като той е в жилищен квартал и е по-труден за охрана. Това обаче може да се елиминира с добри взаимоотношения между Българския футболен съюз и фенските организации. Това е една от част от стратегиите ми, да вкарам представители на фенските организации в изпълкома. Но защо не мога да се ангажирам с финала за купата? Това е по-важното. Според мен това трябва да е в професионалната лига. Това е тяхно решение. Те трябва да си имат свой управителен орган, трябва да се отделят като капиталово дружество в Българския футболен съюз и те да вземат тези решения. Българския футболен съюз трябва единствено да помага. Трябва да обърнем малко пирамидата. В момента имаме една вертикална пирамида, в която БФС стои отгоре, има един цар слънце, който управлява и надолу всички са подчинени. Процесът трябва да стане хоризонтален. Трябва да има взаимодействие, комуникация между всички заинтересовани групи или съсловия в футбола, за да може процесът да се отпуши. И тогава, когато се взима решение дали матча да се проведе на този прекрасен стадион или не, то това ще е едно колективно решение в интерес на българския футбол. Аз искам да избягам от това аз, тъй като ние прекалено дълго този модел го величаем. Почна още от времето на батето Иван Славков, Борислав Михайлов го доразви този модел и какво се получи? В момента имаме съсредоточаване, дори и вие сте го направили за мен, това не е грешка, но не е правилният начин да продължим да се съсредоточаваме върху една личност. Кой ще стане президент не е важно. Важно е кой ще е в изпълкома. Това е управителният съвет. Там има още 14 лица. Какво се случи през последните 18 години? Избираме Борислав Михайлов и той си избира сам с кои 14 лица му е удобно да управлява. А общото събрание, което по закон трябва да избере тези лица, се превръщаше в гумен печат. Борислав Михайлов го избира, той предлага едни лица и те като гумен печат удрят печата и край. Това ще се промени в петък. В петък ще видите какво ще се случи. Първо, който и да бъде избран за президент, той ще си предложи неговия така наречен билет, хората с които иска да управлява. Но ние няма да спрем до тук. В залата, клубовете, за първ път 18 години ще им бъде обяснено, че съгласно член 39 алинея 2 от устава на БФС, те имат абсолютното право да предложат свои избранници за управителния съвет. И вече има такива хора, които са готови да издигнат допълнителни лица за управителния съвет. Давам ви практически пример. Избират Георги Градев за президент, той предлага 14 или 10 или 9 човека, за останалите се дава думата на залата, те могат да вкарат още 20 или 30 имена в списъка. И тогава на всички делегати ще им бъде предоставен един широк списък от хора и те трябва да решат кой да управлява футбола. Не го управлява президента господин Стенков. Това е грешно схващане. Това е колективен орган. Дори да направим грешния избор за президент, ако ние направим верният избор за управителен съвет, ние ще контролираме този президент. Няма да имаме повече безконтролно еднолично управление като това на господин Михайлов. Слагайки думата президент, имах предвид лицето на спорта в България, който все пак ще има и тежката дума. Ще е лицето на българския спорт, българския футбол пред институциите в Европа, ФИФА и УЕФА. Най-вече това слага в думата президент. Все пак ролята и отговорността на човека, който е начел, няма как да я принизим. Неговата сила в обаянието и в уменията му да ръководи българския футбол. Изпреварихте част от въпросите, които мислих да задам, но нека да останем още малко на стадион Христо Ботев. Каква е ролята? Аз си признавам, че не съм запознат в детайли. Има срещи, които се играят на неутрални терени. Европейски клубни турнири, национални отбори по една или друга причина не могат да играят в собствените си страни. Тук може ли да се намеси Българския футболен съюз с едно съдействие, с помощ? Защо тези срещи се играят някои от тях в Румъния, в Сърбия? Защо да не се играят в България подобни договори? Разбира се, че може. Не забравяме, че футбол има и икономически и социален ефект. Това имах предвид. Разбира се. И когато имат такава възможност, ето давам ви веднага пример. Знаете, че клубовете от Беларус играят в Сърбия. Защо да не приемем някой България? Но тук веднага ще възникне политически въпрос, специално за случая с Това е един от примерите, но има и такива. Ако го изолираме него, да, и допуснем, че има неутралитет политически, тогава бихме могли да приемаме. И това пак е свързано с отношенията между Българския футболен съюз и УЕФА. Или съответно ФИФА, зависимост какви квалификации се играят. Тоест тук говорим за едни по-близки отношения между двете организации. В момента такива не съществуват. Ще ви кажа защо. Преди време Борислав Михайлов беше член на изпълкома на УЕФА
И до някъде имахме някакъв контакт добър с УЕФА. Последното нещо, което разбрах от господин Чеферин лично миналата година, е, че Борислав Михайлов не се е явявал от 3 години в УЕФА. Тоест скъсана е тази връзка, която е съществувала преди време и няма. Трябва да я възстановим. Тази връзка как се възстановява? Като влязат лица, които имат контакти с тези организации. Това бих могъл да бъда аз, това би могъл да бъде Стилян Петров, който е техен възпитаник, това би могъл да бъде Михаил Александров, който е техен възпитаник, това биха могли да бъдат хора от моя екип, Терва Златев, Павел Колев и до някъде господин Барбатов също, който е добре прият лично от президента на УЕФА. Да не забравяме, че ние имаме и българин в медийната комисия на УЕФА, Стилян Шишков, който има страхотни проекти с УЕФА. Тоест ние имаме хора, които имат контакт с тези организации. С самата FIFA пък аз работя ежедневно. Дори съм член на комисията от FIFA Could Do Better. Тоест хората, там сме 6 човека експерти, се доверяват на моята експертиза за това как да подобрят работата на юридическите органи в FIFA. Ние трябва да бъдем по-активни. Аз това нещо го правя в шахмата вече повече от 7 месеца. Ние сме активни и ние придобихме членство в Европейската и Световната федерация. Трябва да бъдем активен член и да си защитаваме правата. И сега ще ви отворя вратата специално за моите планове. В момента не знам дали знаете, че на господин Чеферин му изтича мандата в УЕФА след 2 години и няма да бъде продължен. Той приключва. Има 2 основни кандидата за мястото му. Единият е Дейвид Гил, бивши шеф на Манчестър Юнайтед, другия е нашия приятел Разман от Румъния. Аз мятам, че е абсолютно задължително да направим един Балкански съюз, балканските държави, а защо не източния блок, с който да подкрепим президента на Румънската федерация за мястото в УЕФА. Тъй като това ще ни даде повече възможности и ние да поискаме промяна в правилата на европейските турнири. Моята цел, лично моя, ако аз бъда избран за президент, а дори да не бъда избран за президент, просто като човек, който обича футбол и иска да помага, независимо дали съм в изпълком или извън него, е да докараме 21 мача в България. Ние имаме тази възможност, трябва и малко регулаторна промяна, но представете си 21 мача в България след 4 години. Затова е изключително важно да довършим този прекрасен стадион, да направим стадиона на ЦСК, ако можем и този във Варна и да почнем и други по-малки стадиони да работим. Ще ви дам един пример. В Сърбия на север има един стадион за 4500 души, на който УЕФА разрешава да си играят мачове. Тук в Пловдив имате такава възможност със стадиона на Спартак. Спартак Пловдив има стадион за 4000 души. Представете си това съоръжение да се завърши, да се сложат козирки. Каква подкрепа това ще бъде за футбола в Пловдив и в района на Пловдив? Аз бях на матча на Лесковац, когато нашия национален отбор завърши наравно с Сърбия. Ето, сърбите откриха тогава нов стадион в град, в който е по население много по-малък от Пловдив, примерно, да не говорим и за останалите градове. Само да ви кажа, че при нас имаме проблем, демографски проблем, с който трябва да се съобразим. Не можем просто безразборно да строим стадиони, както се получава с разни европейски проекти по села и паланки. Има прекрасни стадиони, които след 2 години се превръщат в скъпа тоалетна за птици. Нещо като стадионите в Бразилия след световното. Мислех да продължим и към аматьорския футбол и за него ще стане въпрос. Аз искам да ви върна, ще ви взема малко функции, искам да ви върна малко към, да зададем един контекст за хората, преди да минем към самите въпроси от програмата. Искам да разясним на хората ролята на президента. Много е важна. Според мен, според моите виждания, тъй като вие преди малко отворихте този въпрос, вие казахте, че президентът има определени функции, определена тежест, нали, не трябва да се омаловажават. И отговорности. Аз как виждам нещата? Първо аз виждам на първо място управителния съвет. И искам да призова от вашата камера всички клубове, които ще дойдат на този конгрес в петък, да не си тръгват след избора за президент. Хора, останете в залата и гласувайте за управителен съвет. Това е по-важно от гласуването за президент. Не вярвайте само на избрания президент. Не се превръщайте в гумен печат. Не му давайте възможност той да ви наложи неговите 14 избранници. Станете и изберете вашите представители в изпълкома. Нека да направим един изпълком от хора, които милеят за футбола, работят за футбола. Аз съм пуснал в публичното пространство как според мен трябва да изглежда изпълкома. Ще стигнем и до там. Но да се върнем на личността на президента. За мен основните качества на президента. Първото и най-важното качество е да може да ръководи екип. Това е най-важното. Аз какво притежавам? То не е хубаво човек да се хвали, но все пак вие сте ме поканали да изложа собствените си виждания. Аз управлявах шахматната федерация в рамките на 6 месеца. Заварих 5 спорещи федерации, успях да обедина 4 от тях в една. Успях да накарам хора, които 7 години са сядали на една маса, да седнат на една маса и да си говорят. Успяхме да създадем основа, успяхме да направим един маркетингов продукт, да наложим имената на състезателите, включително Вики Радева, която Ботев Пловдив награди. И успяхме да направим един
проби в Европейския шахматен съюз, който ни даде лаудкарт да участваме на европейското. Отидохме и ги разбихме. И се върнахме европейски шампиони. И това е само за 5 месеца работа. Представете си какво мога да направя за футбол. И това имах предвид ролята на президента на Българския Това футбол. е ролята. Да обединява и да сдобрява. Между другото, откакто се появи в студиото на една друга телевизия, преди 10 дни да представя програмата, ми се обадиха хора изненадани да видят на една маса локомотивът Павел Колев и ботевиста Тервел Златев, за които се знаеше, че са дълги години в конфликт. Но те бяха в конфликт. Това го се знае, не е тайна. Но те сега работят заедно. Тоест, нека това да даде сигнал на хората, че аз съм човек, който е гъвкав, диалогичен и умея да обединявам. Вие ще се изненадате, когато стигнем до изпълкома и моите представители, какви хора има вътре, за които ако разровите интернет, ще видите какви конфликти сме имали през години. Направо да преминем. Ще преминем на там. Президентът трябва да е първо диалогичен, трябва да комуникира с всички нива. Ниско, средно, високо. Това е нещо, което аз правя в моята работа вече 20 години. Трябва да има възможност да говори с международните организации, да бъде разпознаваем там. Това пак е нещо, което аз правя 20 години. Да говори с правителството, да говори с общините. Смятам, че и тук мога да се справя добре. Единственият от кандидатите за президент, колкото и наскромно да звучи, който има и опит, и експертиза, съм аз. Няма друг. Но, пак ви казвам, моята фигура не е най-важната. Най-важен е изпълкома. Защото ние сега с вас ще си говорим за програмите, но това са моите лични виждания и тези на моят екип. Това не означава, че те ще бъдат реализирани, защото утре ще има други 14 човека, които ще седат заедно с мен в изпълкома и те ще взимат решенията. Така че ние трябва да сме готови, че може би това, което сега аз предлагам, няма да се реализира на 100%. Най-важният е изпълкома и затова още веднъж казвам, не си тръгвайте на конгрес. Останете до край и слушайте предложенията от зала, не ставайте гумен печат, продължавайте да слушате и да избирате с разум кой да влезе в управителния съвет. Управителният съвет е по-важен от президента. Не се фокусирайте върху една личност, а върху целия орган. Тоест, това, което разбирам от вашите думи, независимо кой ще бъде избран за президент на футболния съюз, то не бива да затваря вратата за останалите кадърни хора, най-грубо казано, в България и дори съперници в тази битка. Така. И ще ви кажа една грешка, която допуснахме в екипа на Димитър Бербатов, когато аз бях там. Октомври 2021 година, когато се обяви резултата от гласуването за президент, моята идея беше да останем и да кандидатираме хора, колкото може повече за изпълкома. От екипа на Димитър. Да. За да може да влезат повече хора в управлението, за да може гласа да се чуе отвътре. Отвътре ще трябва да дойде промяната. Отвън няма как да дойде. Вие виждате толкова години отвън, нищо не се случва. Трябваше да има хора вътре, а примерно Димитър тогава с 230 гласа ще да е вътре. Стилян Петров ще да има сигурно 480 от 483. Така Мартин също, Петър Величков, други хора можеха да влязат и щеше да има по-бърза промяна и повече чуваемост. Сега да не допускаме тази грешка. Дори да изберем един човек за президент, без значение как се казва той, нека да помислим кой трябва да бъде в неговия изпълком. Да не приемаме изцяло това, което той ще ни предложи, като гумен печат. Обсъждали ли си го с другите кандидати, защото пък така да няма опасенията, че тяхната политика няма да се води от... може да има вмешателство в техните предварителни сценарии за това как да се... Дайте да говорим пак градивно. Няма такова нещо като вмешателство. Властта е в клубовете. Властта е в хората, които избират. Те трябва да решат кой да ги управлява. Те имат опасение, че това може да доведе до неспазване на техните принципи или това, което те желаят да се случи. Това е проблем на този, който се кандидатира и смята, че трябва само него да слушаме. Да. Аз не съм такъв човек. Аз очаквам, ако предложа 14 човека, ако бъде избран, другите от зала да станат да предложат още 14. Да ги сблъскаме и да вкараме хората, които ще работят за интереса на българския футбол. За мен не е важно да имам хора, които ме слушат мен. За мен е важно да влязат хора с идеи. И тук е, може би, момента да кажа, че FIFA ни изпрати един документ 137 страници, в който те ни дават съвет как да конституираме този орган, управителния съвет. В него трябва да влязат представители на заинтересованите групи. Трябва да има представител на професионалния футбол, трябва да има повече представители на аматьорския футбол, поне двама. Трябва да има представител на съдиите, на женския футбол, на футзала, на треньорите и най-новото нещо, което искат от нас. Да има представители на феновете. Футбол е за феновете. Целият спектър от Целият спектър. Хора, това е НПО, господин Станков. Не. Това не е бизнес. Ако ние с вас правиме бизнес, начинание, най-логичното е да си направим управителен съвет от хора, които са по-умни от нас двамата и които ще ни донесат пари. Но в НПО-то ние не търсиме пари, а търсиме развитие, съюз.
Съюз се прави с хора, които живеят за тази кауза и я защитават. В момента, в този състав на изпълкома, кой защитава интересите на женския футбол, ви питам? Риторично. Кой защитава интересите на футзала? А кой защитава интересите на треньорите? Ние трябва да намерим хората, които да защитават интересите на тези съсловия. Така трябва да бъде формиран новия изпълком. И ако президентът, който бъде избран, не е дълновиден да последва примера, който ФИФА дава, т.е. да влезе в 21 век и продължаваме като Бой Михайлов да тръгнем назад и да слагаме хора, които са ни удобни, защото те споделят само нашите виждания, ние няма да прогресираме, господин Станков. Трябва клубовете да излязат смело и да предложат свои хора за управителния съвет. Но то е в тяхна полза. Точно. Споменахте, че липсват хора, които да защитават всяка една отделна структура, която споменахте. Точно. Аматьорски футбол, женски футбол, но той е в техния интерес да се чува гласа им. Именно. И единственият начин да стане това е като предложат свои кандидати за тези места в управителния съвет. ФИФА ни го казва това нещо. Хората са изследвали съставите на управителните съвети в 211 членки на ФИФА. Трябва да следваме добрите практики. Трябва да ги следваме. Ние няма нужда да откриваме топлата вода, господин Станков. Трябва да спрем да вкарваме хора на принципа, той е богат бизнесмен, много известен, а чии интереси брани. Пак казвам, това е НПО, това не е бизнес. Нашата цел не е да правим пари, а да развиваме футбола, като започнем от основата, от масовия футбол, като развиваме инфраструктурата. Ние ще влезем сега с вас в програмата, но аз наистина апелирам към хората да не се вторачват толкова в избора на президент, а повече в избора на управителен съвет. Само така хората могат да си върнат властта в собствени ръце и да не са зависими от един човек президент. Който и да спечели, той трябва да бъде контролиран от управителния съвет. Там не трябва да има само негови хора и не трябва Конгресът да бъде игнориран и да превръщан в гумен печат. Отговорихте ми на въпроса ролята на професионалната лига. Най-вече в организирането на първенствата, турнирите, шампионата, в отделните дивизии от професионалния до аматьорския футбол. Отново няма да бъда скромен и ще ви кажа, че аз съм първият човек, който повече от 3 години се бори за това нещо, делянето на професионалната футболна лига от първенствата. До 2019 година това не беше възможно, тъй като самия закон за спорта беше структуриран грешно и не даваше възможност на друг, освен лицензираната федерация, да организира държавните първенства. А тя държавата лицензира? Държавата лицензира. От 2019 година имаме поправка в закона, която дава възможност да се делегират тези права на професионална футболна лига, която може да се регистрира или като сдружение с нестопанска цел, или като капиталово дружество. Моето виждане лично е, че трябва да има капиталово дружество, акционерно дружество по модела на английската лига, където всички клубове са акционери, включително и Българския футболен съюз. Българския футболен съюз в този модел трябва да има поне 2 гласа, включително право на вето за важните решения, тъй като Българския футболен съюз все пак остава по закон регулатора. И знаете ли, по този начин ще избегнем и конфликта на интереси. Може би оттам да почнем. Оттам е въпрос. Това е въпросът, който се разглежда в момента в делото за Суперлигата, тъй като дадем пример с УЕФА. УЕФА е едновременно регулатор и финансов бенефициент на всичко, което се случва от собствената си регулация. Това е крещящ конфликт на интереси. Всъщност УЕФА след тези дела най-вероятно ще се разцепи на две. Едната част ще организира първенствата, които организира, а другата ще ги регулира. Давам ви пример у нас с КЕВР. Това е енергийният регулатор. Ако, примерно, Топлофикация София изкарва парите, те дават ли на КЕВР? Не дават. КЕВР ги регулира. Те са независими един от друг. Така трябва да стане в футбола. Разбира се, с една условност. Аз искам да запазя 10% от телевизионните права да влизат в Българския футболен съюз и да се харчат целево за аматьорския футбол. Това е много важен процент, който за мен минимум трябва да е 20 милиона. Може би пак прескачам напред. Да се върнем от там как трябва да започнем. Аз лично разговарях със Световния форум на лигите. Вие знаете ли, че втория най-главен човек в Световния форум на лигите е от Пловдив? И е фен на Ботев. И огромен фен на Ботев. И Пловдив. Радвам се, че ви е приятел. Да. Станислав Щипов се казва. Той от 3 години е шеф на развитие и информация. Всъщност те обединяват 45 световни лиги. Вече бяха 44 скоро, в които са топ 5 на Европа. С него се срещах 2 пъти през последните 2 месеца в Лозана. И го помолих да направи презентация. Как трябва да стане самото отделяне на професионалния футбол от БФС. И той беше така добър да я направи на български и вие виждате в моята програма. Това е правилно от него. Тоест Световния форум на лигите е правил част от моята презентация. Това трябва да го знаете. Там е дадено много ясно как става всичко. Първо се прави един комитет от 10 човека с представители на големи, средни, малки клубове, представители на БФС и задължително независим експерт, 1 или 2. Този комитет, той определя структурата, правилата, той чертае бъдещето.
След което трябва да определим между Лигата и БФС кои органи ще останат под шапката на БФС и кои ще преминат под шапката на Лигата. Лично за мен съдийската комисия задължително трябва да остане при БФС, докато финансовия контрол, лицензирането трябва да премине към Лигата. То е по-тясно свързано с тях. Един основен въпрос, който трябва да се реши, е къде отива дисциплинарната комисия. Дали остава в БФС или отива в Лигата. Според мен, аз по-добре бих могъл да я организирам в БФС. Но ако Лигата реши, че трябва да е при тях, аз съм съгласен. Важното е, че апелативната комисия, която е въззивната инстанция, остава при нас в БФС. Така че да има две независими инстанции една от друга, да се контролират една друга.